Кой е Спот? Спот е супер вилън от Marvel комиксите, който има способността да се телепортира почти навсякъде. Първоначално в комиксите той е бил учен, който е работил за Кингпин и е имал за задача да репликира силите на друг супергерой. Клоук, който може да се телепортира всъщност в други измерения. Като експериментите на Спот завършват с инцидент, поради който той изпада в неизвестно измерение. И съответно тялото му се деформира и върху цялото му тяло има черни петна, които му позволяват да преминава в различни измерения и да създава портали. Ограничения на неговите сили все още няма известни и ще е изключително интересно да видим в следващия филм Spider-Man Beyond the Spider-Verse. Всички много го чакаме и ако имате интерес към контент, свързан с филми, анимета и искате да чуете тейкове, които имаме когато излезе този филм, може да ни последвате.